И коста хора, аз съм Тайгърчо БГ и днес снимаме в гости МС. Снайк Добро, H-Wars. Абе не бе, това си било запушено, виж. Видя ли? Да, то някой да го защитаваме. Разбрах та чак от сега. Дайте по-бързо, бе. То детето е било долу, нали бе? Аз сега се склана. Дед, кога отидаха толкова бързо по другите, бе? Ние сме машини, бе, човек. И пак си ни червене. Де да знам. Представете сме пак същите. Май сме червени сме, да. Не, червени сме, да. Червени сме. Идваш и тук и събираш айран, колкото искаш. Аз ви събрах 80 айран. Аз щях да ги гъскам. Направих се. Фърлях се айрана. Дай ми го, бе. Отивам за голд. Гледай, си избрах пич, то не го нямам. Пълних си айрана, що не го нямам? Ама защо ни червените сме по-малко, бе? 6 на 8, виж. Карай, бе, ще ги биме. Ако има някаква килалга. Тя килалгата ще ни глава близко време. За айран меч ко беше? 10 ли беше? Да, 10. Още едно ми трябва. И да направим рана. Айде, дай ми. Аз съм диръж. Направих си блокове на и. Що крадеш, бе? Кой, бе? Що крадете на момчето колата, бе? Да, века, дай, някак не имаш. Елати ми, бе. Те скичен сълзнат, бе. То половината ги брони. Елати да ги ръшнем, бе. Гей, колко са малко. Те са без брони. Какво? Елати да ги ръшнем без брони. Да, без брони. С айра мечо и с брони. Не, брат. Някои са с брони, някои не са. Да идвам ли? Имаш се. Трябва айра меч, имаш се. Да, имам някакъв кравешки. То си ма TNT. Хей, ба. Да идвам ли, бе? Няма да идвам. Ще те скочи с... Айде, дай голдове. Дай на момчето голдове. И тук отгоре много айран има. Чакай, идвате. Да идвам. Убих един. Абе, нищо не те разбирам, зато... Тоест пък как мой свои тенти тука, бе? Кой, бе? Някакъв тапанар. Да, бе, ти нашите молници се счупеха с TNT. Абе, ги тъпи ли сте, бе? Защо счупих пътя, бе? Питай ги. Аги, елам, бе. Аз тук ще фарме килове. Опа, те са Кой пак слага тенти, то с малумни, бе? те са с айран меча, то с айран меча идва да знаете. Ма да идвам ли? Ръш ма да пак. И всички ти идвах. Бой, аз съм на две. От там го стейте, то убийте и той е с... Да, бе, бой. Ето го, бе, елате тук си мия, бе. Изчипи нещата, бе. Има, бой, са ти, бе. Айде, бе. Умря. Аз го убих. Тут дъмата, нали? Тут дъмата е отворена още в началото, аз сега разбирам. Ама тук ли е яйцето на той? Дето влезе, то за го чупили. Тук е много тъп, бе. Много тъп то с якия скин. Той слага тентито, много тъп. Да, слага TNT, ма убива като съберем диамантите му. То отпуснаха ли диамантите? Мърша. Бах ти го кука. Хубаво, че дойдах да те спася, иначе щеш да умреш. Аз да умра. Бах ти го кука тоя.
Аги бе, вижте да нападат на бе. Нападат на теб, безбронена нападат, бе. Гледай го, бе, майка ви, абе те са много тъпи бе. Абе, Тос какво прави, бе? То с тимпито нападат, как се казва този бе? Где да знам? Как се казва бе, ти сега го кажа, как се казва този бе? Не го знам. Как се казва? Как му келя диамантите. Абуджа. Да, един чест плей, да е. Го фърлям. Ще се направя с нещо, да имам. Нямам TNT, нямаш, ама до 9 събрах 3 диаманта му уби. Той аз мога да си го взема този тип, ман. Букука, пак слаще. Той с 11 диаманта щях да умага. Майка ти дайба. То си фърли храната. О, много тъп бе, човек. Много. Знаеш какво правиш? Слага ми TNT. Аз съм на малко и малко с първата. Бах ти букука, човек. Бах ти букука, аз такъв букук нито не съм имал. Слагам ми TNT молби, събрах с 5 диаманта и молби. Тръгвам да си правя, кажи го, тръгвам да си правя броня, пак ми слага TNT, останах на половината. Много ник, няма да играем. Ето го, ей Тос е. А, Няма не, май не е Тос. Искам сам да видя сега какво ще направя. Искам само да са хил да си направя храна. Само храна искам сам да видя сега. Сега ти ще го набагам. И сега ти ще го набагам сега. Искам сам да видя, гледай сега. Лапка бе, букук. Айде готово. Лапка бе, Аз букук. събрах 30. Сега половин час си го чупя, казвам. Да еба букука му, да еба тръп, да еба шибан, да еба малуник. Слага ми TNT вече, ще кажеш, че край ми са на букук. Не си за диамант. Дади ми 3 диаманта. Тъхана, имам 19. Айде готово, аз съм целия айран и дъма. С дъма меч съм. Гледай го да не слага TNT, кажи ми ако слага TNT. Сложи, до тебе е тентито, бягай бе! Абе, майка ти, абой не брат, с 19 диаманта съм. То ще го... Искам само да гледаш какво стане. Ома, гъбе, направих 5-6 спрейта, пък може да ще направя. Ома, гъбе, брат, много съм зле, бе. Направих 5-6 спрейта, имах 20 диаманта, между да си направя. Брат, ще ми даде си ли диаманти първата? Колко? Аз имам 18, събирам за легендарка. Да, дай ми 18, моля да ти съм много тъп, направих си 5-6 спрейта. В той са, в честа са. Бързо ще идва. Тъхана, брат, много. Щом искаш ти да играем? Пък той е бокук, ти казвам. Ще ги взимам. Ах, да идва, мамата. Аз вече си направих те, че не може да ме пидне. Дай ги на някой друг тия другите дете.
Да, ще ги дам. Ей, той е пич, той е най-добрия, ела да го видиш. Ей, той е. Дете вътре, дете събира. С всякия скин или без скина, дете? Ела тук, бе, ела със всякия скин. Напиши му името, кажи да дойде. Аре, бръкна. Аре, да им ръшваме, да ти събира ли диаманти? Колко имаш? Има 12. Искам сам да ги е всяко. Колко имаш? Искам сам да ги е. 4. А, ти имаш дама меч. Аре, идвай. Чакай. Къде той е, бе? И набагал го. Това тук, бе, букук. Ой, какво правят тези, бе? А, нека да го прави той. Да еба и пиче да му заеба. Пред замък. Аре да ръшваме. Колко диаманта имаш? Ела да ми дадеш. 4 имам. Ела да ми ги дадеш. Бъркай. Приятни 20. Колко? 20 ли? Да се направя филка. Чакай, сега ще ги келя, гледай. Ето е блак, ето на типа най-ново. Ето аз ей ги келя диамантите. Аз сега се бах и булка той е. Булкукла ти там. Ай, аз един диамант искам да ето всички се събрахме така. Ще ги в честа. Друго, ще ги в честа. Аз имам един само, чай ти събера. 2 имам вече. Чай да ти събера повече. Той е толкова много просто. Ма за кой са 20, за колко ще прави с тях? Чирката да се направи най-силната, ако съм малой да отимал ние да ми чепим. Тъпото е. Колко имаш? Ела ти дам 3 в честа, не ми се събира. Вземи ги, ари. Трябват ми още 10. Събери си ги, аз няма ги събирам. Искам и той лукът да го набагам. Ето го, ето го, ето се. Запуши го, Матей, яката го запуши. И сега му щупи долното блокче, да падне долу. Нямам кирка, бързо бе, брат. Кирка. Нямам и аз за кирка. Той докато ма пише два майка. Той го чупи с меч, аре по-бързо. Чупи му долното блокче сега. Чупи му долното блокче. Ех, не мога да го... Ей, хак е и той. Хак. И то се е хак. Видя ли как се върна с флая? Гледай ги си мисълите. Така вече няма. Брат, бах ти поклука. Аз тук дойдах събрах си 3 TNT и он я дойди. Колко диаманта ти трябва да аз почвам да събирам? Трябва ми още 6. Ой, така, ти ще го набагам. Ама не можах да го бутна, не. Ма кой ти пише бе да е това? Ебан нова деба, той не е грамотник. Так нещо щях да напиша. Кой кажи, бе? Кой е, кажи, бе? Чай да гледам малко чат. Звездката ще го набагам. Ако ме даваш то стирка, бе, Боко? То наистина, това се откава най-големия пич.
кой, бе? Имам 7, ела да ги вземиш. Диаманта, нали ти трябваха 20? Чакай да запуша и тук тази стаичка. Колко имаш? 8. О, мерси, аз вече я направих. 9 вече има. Направи ли си я? М-м. Хубаво, аз ще направя една кирка. И ти си направи. То с Лукас няма да ма троне, казвам. Идяги, бе. Какво съм ти да го бутна? Че... Ма на тебе за кирка ли ти трябваше? Букук, бе, букук. Но обаче видях как го бутна. Ти беше бах и сабълщото. Ма... Флай. Ари да отиваме там да ръшваме. Чакай, брат, я не айрам. А? Какво да правиш? Айрам ми трябва, бе, човек. Някой ти му да падне тук, че направо. Айрам ми трябва да се направя храна и колко. Две. Защото има малко. Ай, отивам да ги ръш. И тук букука, той още е с кожена броня, бе, ома гледа. Власки помяга. Да падна тук. Да падне да се уби някъде. Ари идвай. Ари идвам. Ари идвам. Имам 2 стака храна, трябва да ми кажа. И те пък код го правят. Чакай, деги. Щупи го, ари бързо. Хе-хе-хе. Аз го щупех. Кой има цели, бе? Абе, придигай се, ти си ма колко ми ще падиш, бе. Той дван се събра работите, той дван се събра лъка. Виж го, бе, то се е много тъп, бе. Бахти, такъв сват не съм виждал. Майко... Тос пък мисат, сад, мисат. Много тъп. Отшел при амуджата, сега да си прави броня. Кой ги прави тия грозоти тук, бе? О, мага, паднах. Вой, Никола, отидай да ми събираш. Падна ги, бе! Да, умрях. Що? Гледай го по... Тролнах са сам този път. Абе, изчезни от тука, бе. Пак ще му ги взема, гледай. Аз ги вземам пак. Нали само си падна, не съм те бутнал, бе? А? Нали само си падна? Да напиша ги, че ми брат. А? И да садим на тяло. Да напиша ги. Майка ти ни качи да ни готов. Въртив честа. Честа има броня. Тя каква е, бе? Ай, рано. Взеги диамантите, бе. За малко толкова да ги вземи, бе. Аз от тия знам, че си сол вътре, бе. Готов, 3, 2, 1. И 2, 1. Аре, бе. Взеги. Взеги, нали? Да. Трябва да събера. Къде той е
куку, бе. Пак ще го набавям с детската, искам само да геска. Искам само да геска. Аре бе, помогни ми да си събера. Чакай, бе, чакай, той с детската ще ги тролна. Дядя, той пича и двамата се събра работи, пък и отивахме до филма. Той, който си казва, не ми затъпи дядя ми. Пише картофна, нали честа. Сега ще да се правя броня, пак ти иди да... Значи за ядене брати в честа. А? Брати в честа да ядеш, ако си гладен. Няма микрофон, че ги го е. Ама гъбе, брат, ти са много тъпи, бе! Еба, сега половината от нас ще падат. Виж какво пише, няма микрофони, аз пиша майка ти си го навря в газа и се щупи. Сега мисля, че има тролня маса на толкова. Те изсадва, като тя, ама как му щупехме водчето, брат, той беше велико. Съдразни с стенци, съдразни са, като съдразниш виждаш какво става. То диаманта, приятел ти още. Готово, аз се събрах. Само ми събери 5 за... Аре, махни го той, бе. По-стъпшува, викам, махай се, бе, педал да те. Бягай, бе, Никола, бягай, бе! Въй, то с много манери, бе. Абе, то се чита, Бягай, бягай, бе. бягай, бе. Ще умреш, брат, ела тук да запуша, ела. Ела тук да запуша. Я му щупи въй, то с направо те и ще го... Искам да му щупиш, както седи там с кирката. Той пак своите има, нищо не ми взима, той е високо. Искам да го глична сега с пажената де, че щупя него да гръмне. Искаш ли? Той се качи на този. Ела ма щупяри, бе, искам да изляза. Седя като някой затворник тук. Нищо червени, нали? Нали сме червени, бе? Абе, кога? Вижте ги отгоре сините ви идват, бе! Ще ме атакуват! Ми сега си прави такова и идвам. Ой, как бе, брат? Майко от сигимата с лък. Бе, лъка му, брат, бат силния. Идва майка ти. Какво е, брат, бат ти задал задание. Прави си меч, само идвам. Си, бе, школна шахлата е бъвстати. Единия скочи.
умря, скочи и умря. Кой бе? Той е скочил. Абе, стане, ай псувай го той, бе. Псувай го, защото ще му еба майка. Все го този слука се къпе там. Кой ги запушал тези работи тука, бе? Пах ти ни кадърници. Да, бе, да му еба. И да взема диаманти, малмите. Ела да вземеш диамантите бързо, ще няма ти да вземеш диаманти. Не влизай, бе, ще гъмне! Кой ще ма гръмне, бе? Той не иска да ме вкара и да ме уби, ама... Абе, събирай диаманти, е спока. Пак съм готов, ай. Само Брат, тия са много силни, бе, луковите им направо там мене стигат. Откъде дойдаха тези, Точка, бе! Ах ти, то ще ме уби на ръка, бе. Друго. Други идват за грейвил. Какъв е там? Ето го. Айде, къде ти яйцето, бързо, го! Го! Да, ви. Уби го, да. Килна го. Ти го килна, браво. Гъджа. Дай само не да убим, той скача. Запуши пак яйцето. Мъгът ще ме уби, идвай, бързо. Уби ма, бе. Къде ходиш? Сега пак трябва да се събирам работи, бе. Колко е сега се и навиди. О, мъгъй, мене ма килна! А те фърляй да се направи нещо. Един стак фърли поне. Брат, сори, ама какво да направя, бе? Брат, много хора имаш и не можах. Сега пак ли трябва наново да събираме? Брат, знаеш какво ще направим сега? Понеже ние тръгнаха, дай да съберем, кажи бе, дай да... Няма брат, на 3 остана хубаво, че беше той Лукас. Хубаво, че помага за нещо поне. Лукас ли, бе? Той ли го уби другия? Идвай го, ще му бутим да и баба къпка му. Брат, скачат отгоре да отидем и да им го чупим. Виж го, то ми сложи тенти тука. Кой бе? То с много прост, бе, много прости хора има тука, бе, човек. Вземи планите, то пак то с Лукас момника ги взел. Кой бе? Black End. Black End ли бе? Митаката. Бягай бе, бързо бе! Абе, нямам тако зве. Black End, бягай бързо! Ела ти ма бая болната дам, ела бягай! То за не остави до мене, ей. Ще умра ти кам, ще се пупна кът... Тъй бе, пич. Пускай му там. Къде, дай си. Какво написах на Black End по тука? Ще ми помогнеш да събера пак за той или ти? За да ма ли бе, кого? Ако искаш да ти направя сега броня... Направи ми меч. Меч ми направи. Или ако искаш ми направи бутушки. Айран. Махай са бе, айде. Виж пиши да ти е балга, бе. Това спиши моята. Сега ще му ги вземам, гледай. Малко да го тролвам. Ти му ги вземаш. Пак сега да убия той, аз му ги взема в момента. Събери ми за меч. Колко трябва? 4 имам. Ми за меч, бе, не ми трябват на мене. Ти да ми направиш меча. Аз нямам никакви. Шест имам.
Брат, елай ти да събираш, бе. Брат, айде той, бе. Взех си ги аз. Някакъв фърля диаманти и аз ги взех. Имам 10. Дай ми ги, ще стигнат. 6. То фърли TNT! Бягай, бе, Никола! Мъгъл, бима. Въй, то с много малумен, бе. Гледай го, сложи тако, за да не мога да изляза сега. Аз пък ще го чупя на ръка, бе. Бах ти букукатос. Сега на много ли пак ще трябва да си правим работи? Да, аз съм опять правил. Майка ти да ебам бръсна да еба. Нямаше полкови запушиша, бе. Запушиша, после нямаше полкови, бе. Нямам нищо, бе. Ала, ти са много тъпи, бе, човек. Майко. Чай да обера диамантите тук, деца. Ще ти дам после малко на тебе. Въй, то ще го отрепя. Ти сме отсъпна, бах ти. Майко. Хилай го, бе, бягай, бе, бягай, бе. Сложи ли TNT? Не. Сложи ги ти. Всичко стана. Сложи, умирам край. Въй, ще му еба майката на този. Абе, нямаше полкови, бе. Абе, нямам, бе! Аз ще направя и ще ги дам бързо. И се запуши. На, ела. Да не умреш. Съм с 39 диаманта. Пъй, брати ги. Ела, на, ела, бърз. Фърляй. Аз този Black Hand да не си го запича, а той боков. Колкото ме имаш? 49! Не ми се умира с толкова. Ако... Абе, то си е много тъп. Аз честно ти говоря, тако с нещо не съм виждал. Брат, знаеш какво ще направим? Как ми би диамант, той е човек, като си влизам вътре. Аз пък Искам така... Това. Няма ли някакъв начин да... 60 диаманта имам. О, гули, искам и аз да си направя брони. Ще им стигнат дори за легендарки си не останат. Ако вземем боло и всичко. Майко, не. Ага, ти като 10. Ей сега спокойно. Ей сега. Идва спокойно. Въй, но ма нерви той е Лукас. Влезе ли вътре? Вече имам един стак и 6 диаманта. Ще имаш 632. Веко ме уби с тия диаманти направо ти кам. Ще прицъп. То
Още бах ти то пунгера, бе! Ома, къп чупи ми так... Блакен, сега трябва да започва наново. Войни. Казвам ти. Аре, щупито и молеца, бе. Го. И мога да изляза с един стак и 12 диаманта само. Вече са си 16. Ще се запише тук. Спи ти, бе, спи ти. Аз само ще събирам диаманти. Само да ни дойде пак. Събери ги в него. И брат, почти съм го чупил. Ние сме много тъпи, бе. Няма да го даде. Няма да го даде. Ма не трябва да го даде, бе. Махай го. Поне имам един стак и 23. Дай ми, Вече дай е ми. 29. Идва и тук. Дай ми 32. Значи един стак, пак аз ще остана с 30. Ти глупи си, бе. И ти имаш един стак. Аз нямам един стак, аз имам само 30. Ма то не ми трябва само за един меч и една кирка. Само да ни стои. Ти направи си броня всичко я. Меч. Станаха ми 12. На мене ми останаха 16. Ти ко си направи? Айган, броня меч най-силната кирка. Аз пък без да исках си направих. Я ми дай останалите ти. Ооо! Какво ги Кой си направи? направи? Кажи кой си направи? Какво ще правя с тях? Не, колко си направи? Абе, дай ми там диаманти са. Чакай си убира така да нали? То аз си ги събрах. Дръж си ги, аз си ги събрах. Бах ти тапака този. Ай си направи един мод на ти. Трябва да си направим само такова. По легендарки трябва. Легендарка баше не трябва и обикновените пак са. Не ги трябва, бе. Ми за код са сега. Не, хубаво е. Ама, брат, ти са тъпи къв за лош. Винаги. Лукас, оня Лукас там какъв е Букукас на тяхната база. Ти де знаеш, бе? Това са били диаманти, бе. Сега с тези диаманти, бе. Шуго папиче, шуго папиче. Трябва да си направя един лук. То вече може да отиваме да им ръшваме. Аз... Я Пак не ми знам. иска... От какво ми иска, бе? То с дет ма такова ще се стои. Аз имам 13. Дай, я съм те. Ела тук в честа. Що? Ние победихме, бе. Бах, топака тоя. И това беше от клипчето. Надявам се да ви харесало и чао!